Bilen. Thank you.
експедиция Атлантис 2016, който сега в момента се намира в Младежкия парк. Ето сега на бил лед. Тоест, маршрутът ще се движи от тук, от Младежкия парк, по улица Александровска, покрай общината, покрай операта, покрай статуята на свободата. Само да къде беше тук било лето. Се начертали предния път, като идвах ние, ще е било алията. Начертаната е добре. Ако трябва да повика, защото има дупки, ало няма как. Малко по-зле. По-зле от западните било ли има някак. Атлантис 2016 година стартира в град Русе на 7 май от тук, от Младежкия парк. Сега ще отида близо, където искам да стартирам някъде, оглежа местата. От тук поемам с инициативата да се изградят именно и такива вилоалии и вилмаршрута Евровило 6, който според мен тук трябва да се своята билича от тук минава, но дали се направи, никой не знае. На трошен чакал. Става за каране. Ок, съм друсен, има някак. Дори ще положат асфалт тук. Го не знае. Нищо. Старта, къде ще бъде? Не трябва да е много така. Ще ми се разбият лагерите от Питусне. Трусен кебаб. Пак имате били, че е по-спеналия. Не много добра, аба става. Трябва да паляка малко повече, да виждам туши. Чакала. Ще ме се разбият партиите. Сигурно не се стигна парите в асфалт, само за камък.
И... Бе, аз ще издавам малко на пътя. Тук не ми хареса много доста на асфалт. Малко ми е сигнал някаква линия. Може тук пътя да караме временно до асфалта. Все пак има добре изградено. Но не са положили на асфалта. Но ми интересно, къде отива тази биология. Тя ако се седя до края. И те ще мога да кажа къде ще е точно старта. Така, само ако ще спрем. Иде от много бята. Много ще повървя. Не, но къде се изградили? Еми... Реално... Сега... Реално погледнато... Експедицията ще да почне от... От тук ще почне. Да паркирам колелото. Така. Тук е главният път. Доколкото виждам. Тук е този завод с комина. Тук е на няколко големи блока. Виждам, че тук има биология, тук асфалтова зона, там е пътя. Така. Реално, експедиция Атлантис 2016 започне тук в началото на парка, където се намират и мост. Мисля, че мост е там среща, не съм много сигурен. После е половина часа, на 7 май, всички, които искат да заповядат. И да покараме през, тук малко през Русия, до Басарабово, към две могили. Оттам се биваме отново към река Дунав, където се намираме в сега момента. Началото на парка, не знам дали ще мога да се ориентирате, но от тук да започна. До ето с големия комин. По него мога да се ориентират всички по нея. Е да видя точно къде се намира. По картата. Да знам коя е точно улица и кой мост е. Малко картата на Русе. Така. Аз да стая някъде само тя да посоча. Значи реално ето е тук къде е. Е края на парка. Тоест линията минава от тук. Ето е този мост. На булевард Тутракан. Ето го, булевард Тутракан. Тук не се вижда. Да. Реално, ето го маршрута.
Ето тук излиза Виолалеята. От тук е старта на експедиция Атлантис 2016 и на Евровио 6, което минава тук. Се надявам, че тази Виолалея ще бъде изградена като част от Евровио 6. Дано община Русе поставят табели, че от тук минава велосипедни, европейски велосипеден маршрут Евровио 6. Благодаря на всички приятели и спонсори, които ме подкрепят за това ново пътешествие, което ще от тук поемам към Атлантическия океан, само по Евробело 6, по река Дунав, Рейн, Луара, до Сент-Назиер на брега на, на Франция. Оттам само към по брега на Атлантика до Ла Корунья, най-западна точка на Европа, Кабо да Рока, близо до Лисабон, както ще посетя Лисабон. Оттам само на юг до Пунта Тарифа, където ако по някакъв случайно се стане така, че може да се видим с другия лъч, който тръгва от София, колегите Владимир Тасев и Виолета Панева. Може да се срещнем там. И оттам от град Алджесира ще тръгнем към с ферибот до Силута. От Силута ще влезем в Марокко, където ще минем през който за Бланк, Рабат, Танжер, Казабланка, Рабат, Маракеш. Аз ще сляза малко по-мил към град Барзазаде, по река Дадес, където има един много красив каньон. И оттам към Мекнес, Фес и обратно към Европа, където ще мина пак отново към Франция, през градовете Париж, Брюксел, Маастрихт, Бремен и много други градове. И към, отново към Норвегия и към Скандинавския полуостров. За сега ще оставя да не бъде тикчавам. Ето отново това ще бъде старта. Заповядайте всички, които сте на две колелета и искате да покарате по този прекрасен европейски маршрут.